Здравейте! Днешното упражнение номер 5 в нашия маратон на благодарността се нарича "Открийте вълшебния знак". И това, честно казано, ми е така едно сред любимите упражнения, защото днес ще работим с Вселената под формата на игра и тази игра наистина е много забавна. Представете си, че Вселената е дружелюбна и тя наистина иска вие да имате всичко в живота си, но понеже Вселената не може да дойде и просто така да ви даде това, което искате, тя работи чрез закона за привличането и всъщност да ви дава непрекъснато различни знаци и подсказки, за да ви помогне да случите мечтите си. И Вселената знае, че вие трябва да изпитвате благодарност, за да случите това, което искате. И наистина работи по един магичен начин, бих казала, защото Вселената използва различни хора, различни обстоятелства, различни събития, които се случват около нас, като магически знаци всъщност ни ги праща всички тези хора, събития и обстоятелства, знаци, за които ние да бъдем благодарни. И как действа всичкото това? Ами, например, когато инстинктивно сме свикнали по принцип, когато чуем сирена на линейка, веднага да мислим нещо лошо, а, и да се така запитаме, нали, какво ли се случва с другия човек, но днес ще ви дам една малко по-различна перспектива, защото днес ще използваме всички вълшебни знаци, които Вселената ни дава, но през благодарността. Какво означава това? Когато чуете сирена на линейка, вълшебният знак от Вселената е да бъдете благодарни за вашето здраве. Когато чуете полицейска кола, вълшебният знак от Вселената е да бъдете благодарни, че вие сте в безопасност. Когато видите някой да чете новини или да гледа новини, вълшебният знак от Вселената е да бъдете благодарни за чудесните новини. Когато искате да промените теглото си и видите човек, който е с идеалното за вас тегло, изглежда по начина, по който вие искате да изглеждате, това е вълшебният знак от Вселената да бъдете благодарни за идеалното си тегло. Когато видите, ако вие самите искате романтична връзка и видите друга влюбена двойка, това е вълшебният знак от Вселената да благодарите за идеалния партньор. Ако искате деца, когато видите други бебета и деца, това е вълшебният знак от Вселената да благодарите за децата. Ако искате да увеличите своето материално състояние, когато минете през банка или банкомат, това е вълшебният знак от Вселената да благодарите за парите. Когато се приберете от дома, това е вълшебният знак от Вселената да благодарите, че имате дом. Когато видите някой от съседите си, това е вълшебният знак от Вселената да благодарите, че имате съседи. И когато в ежедневието виждате нещата, които искате, виждате, например, мечтаната къща или кола, или обувки, или компютър, това е вълшебният знак от Вселената да бъдете благодарни за това нещо, което всъщност искате. Когато чуете някой да каже добро утро или добър ден, това е вълшебният знак от Вселената да благодарите за прекрасния ден. И наистина Вселената така разполага с безброй много начини да ви даде знак, да бъдете благодарни за всичко, което се намира около вас. Ако се случи така, че някакъв уред у дома да ви се повреди, това е вълшебният знак от Вселената да си кажете благодаря, че всичките ми уреди са здрави. Ако някой от цветята ви загине, това е вълшебният знак от Вселената да благодарите, че всичките ви растения са здрави. Когато сутрин се събудите и дръпнете завесите, това е вълшебният знак от Вселената да благодарите за чудесния ден, който ви очаква. Вечер, когато прибирате завесите, това е вълшебният знак от Вселената всъщност да благодарите за чудесния ден, който сте имали. Така че за днешното упражнение ще е нужно така да бъдете по-наблюдателни и да забележите по време на деня 7 такива вълшебни знака от Вселената, за които да бъдете благодарни. И ако сте изпълнявали всички упражнения до тук,
последователно. Няма да имате абсолютно никакви затруднения с това упражнение, защото вие самите ще сте станали много по-наблюдателни, много по-осъзнателни и интуитивно ще намирате непрекъснато неща около себе си да бъдете благодарни. Така че за днес задачките ви, освен тези 7 вълшебни знака, които да намерите по време на целия ден, знаете, важно е да си направите списък с 10 неща, за които да сте благодарни, като запишете за всяко едно от тях защо сте благодарни и изчитайки ги, да кажете вълшебната думичка благодаря 3 пъти. И съответно вечер преди да си легнете, да вземете вълшебното камъче в ръце и да кажете благодаря за най-хубавото нещо, което ви се е случило днес. А аз ви пожелавам много чудеса в днешния ден. Благодаря ви, че сме заедно. Не пропускайте да коментирате 3 пъти благодаря, когато изгледате това видео и си направите упражнението. И ви очаквам отново утре. Чао!